Така го правят жените, продължава. Ние тук в студиото се учим да се гримираме сами. Нашият учител в урока по самогримиране е Анжела Димитрова. Ива вече с основа на лицето и с едно направено око. Нека само да повторим за тези, които не са гледали. Почистваме лицето и нанасяме основата. Време е да се захванем с очите. Ти така и помогна с едното око, за да има тя по-ясна представа как трябва да изглежда, но другото ще го направи сама и трябва да го направи същото. Така, откъде да започне? Какво правим първо върху нашите очи? Сега в момента ще покажа един вариант на направа на опушен грим, който е така популярен сред младите хора, младите дами. И ще започнем с една основа, която е светли сенки, да кажем в жълто или в беж, или дори в бяло, но не в най-плътната му форма. И ще сложим основа на целия клепач. Не се нанасят само в горната част, а по целия клепач, така ли? По целия клепач в случая, да. Може дори под долните миглички да сложим. Добре, докато тя си нанася светлите сенки, кажи ни ти на кои дами отива опушеният грим? Вярно, че е доста популярен, но пък на всеки ли стои добре? Ами като че ли да. Аз не познавам човек, на който не отива по опушения грим. Зависи как е направен и съобразен с формата на очите. Разбира се, дами със светли очи, това трябва да има любимия грим, защото страшно много изпъкват. И като цяло отива на всеки тип очи. Различни цветове могат да се направят, не само черно. Важна ли е формата на очите, за да изберем най-подходящия за нас грим и как да се оправим? Изглежда доста трудно. Ами разбира се, че е важна формата, да. И също и вкуса. Някои дами предпочитат котешко око с по-издължени краища. Това трябва да са дами с по-кръглички, така да кажа, очи, които имат нужда от издължаване. Нейните какви са? Нейните са бъдемовидни, да. Да, бъдемовидни. Бъдемовидни очи. Страшно много отива опушения грим. Много би седяла и очна линия, да кажем. Просто на нея всичко би отивало. Така този издължения грим ще отива ли за който да, котешкият грим. Да, ние в случая сме го направили леко издължен опушен, не е съвсем издължен в посока горе-долу, е леко издърпан навън. Да. Тя вече си сложи светлите сенки. Какво да прави сега? Следващата ни стъпка е да сложи черен молив в вътрешната част, слъзната линия на окото, което ще е най-тъмният контур и оттам нататък започва разнасянето и опушването на грима. Да. Страх ли те да си бъркаш в очите? Или си свикнала вече? Не всички обичат тази част. Може ли да бъде заменено с външно нанасяне по външния ъгъл на окото? Разбира се, да. Може да бъде пропуснато. Също дами, които имат много чувствителни очи или пък носят лещи, те не обичат да бъркат в очите си, така че може да се пропусне и да направим линията извън. Добре, имаш ли някой трик как да не се размазва молива, който слагаме от вътрешната страна на очите? На мен много ми се размазва, аз като си слагам. Важно е какъв молив ще изберем или пък трябва да го фиксираме по някакъв начин? Ние вече го направихме трика, сложихме сенките в светъл тон, които са по протежение на цялото око и те вършат работата на бариера, която не позволява молива да се разтича. Ето къде се крие ключа от палатката, светли сенки под очите и тогава молив във вътрешната част. Тя вече си го сложи. Сега? Сега слагаме молив и по продължение на горния клепач. Може да бъде съвсем безразборно сложен, може да бъде като очна линия. Това не е от голямо значение, защото след това ще го разнесем. Не е необходимо линията да бъде равна и безупречна. В никакъв случай не е необходимо да е перфектна. А горе-долу каква дебелина да нанесе? Ами в нейния случай, да, това е много добра дебелина. Около, знам ли, 5 мм, може би половин сантиметър, нещо такова. Може да си позволим да е малко по-дебел моливът, защото ще го разнасяме след това. Абсолютно. Отгоре ще има и сенки, така че не е проблем. Сега взимаме една четчица с малко по-твърд косъм, с която ще я помоля да си разнесе молива в посока от окото нагоре към веждите, с кръгообразни движения. Добре ли се справя? Не можеш да я видиш. Сега ще видим резултата. Важно ли е какъв молив използваме, за да постигнем този опушен ефект? Трябва ли да е от тези по-меките или пък и твърд ще ни свърши работа? Желателно да е по-мек и кремообразен, защото по-лесно се разнася. Твърдите моливи знаем, че почти веднага засъхва на окото, е много трудно след това разнасянето.
Няма ли да използваме и тъмни сенки или пък ще използваме? Да, първо искам да достатъчен? разнесем хубаво моливчето и след това ще фиксираме отгоре. Добре, доволна съм. Може да нанасиш някакви корекции, ако нещо не ти харесва или пък не е както трябва. Да, ще направя. Малко повече вдигнахме от другото око, но после ще ги коригираме, няма проблем. Това може да се поправи в процеса. Във всеки един момент, разбира се. Сега със същата четчица взимаш малко черни сенки. В какви цветове опушения грим До книги най-често? така лекичко, за да падне излишното количество. И отново от основата на окото започни да си ги нанасяш с фиксиращи движения. Така при нея използваме черно, нали така? Черно-кафявата гама по-скоро. Черно-сивата гама при нея, Черно-сивата, да. Като започнем от най-тъмното от черното, и се развива нагоре до сило. Опушваме го със сило. Какви други комбинации са добри? Всеки един цвят. Значи с лилаво става прекрасно, виолетовите нюанси, с кафявата гама, сивата, зелената. Абсолютно всеки един цвят би могъл да стане красиво опушено око. Аз си мисля... Всъщност опушването е в самата техника на нанасяне, а не толкова в цвета или в формата. Нека пак да кажем за техниката тогава. От основата на окото нагоре. От наситеността на цвета към по-бледия цвят, към разнасянето. Движения? Кръгообразни, аз обичам да казвам. Да, защото по-хубаво се преливат нюансите по този начин. Всъщност аз тъкмо от това тръгнах да казвам, че според мен най-трудният момент в нанасянето на сенките е именно тяхното преливане. Обикновено при доста момичета се получава едно отсичане на тъмните и светлите сенки. Как да го избегнем този момент? С най-обикновена четчица, с мек косъм, която може да е чиста. И след нанасянето на тези нюанси с плътен штрих, с чистата четчица минаваме по ръба на контура и цвета на сенката се разнася. Да, имаме още само няколко минутки, обаче нещо ми се струваше различно в двете очички. Още не сме сложили отдолу. Ясно. Отдолу по цялата дължина на окото ли се нанася молива? Не по цялата. Значи в нейния случай ще сложим някъде 3/4, не съвсем до края, като в края на окото е малко по-плътна линията и към средата става по-тъничка. Да, отново ли разнасяме с помощта на четка, за да стане опушено? Да, желателно е след това да се мине с може един тон по-светли сенки, да кажем в сило, за да се фиксира молива и да се придобие ефекта на опушване. Много бързо се справяш. Няма за 10 минутки си се гримира с приказките и с всичко. Да, това е доста бърз грим, не изисква много приготовления. Пък и съвета ми така към всяка дама е, докато се гримира сутрин, има 10 минути за себе си, да си пусне хубава музика и да се наслади на това време, което отделя. Предполагам, че за повечето дами е приятно изживяване. Как си, Ива? Добре изглеждаш? Мисля, че ни остана спиралата, като завърших. Да. И на двете очички, тя с нея ще се справи със сигурност. Нека да кажем как е най-добре да се слага спирала. Има различни техники на нанасяне. Всяка дама си има индивидуален подход в този случай. Затворено око, отворено, как да го правим? Аз обичам да казвам, че всеки както му е удобно, но погледнато в огледалото е хубаво да хваща от основата на миглите и да издърпва нагоре с такива извиващи движения. Тоест, ако не е затворено, поне притворено око. Да. Така ли? Ако е леко затворено, да повдигне с пръстче клепача, за да отвори хубаво миглите, за да ги вижда тя самата. Да, на долните клепачи да слага ли спирала? Мисля, че не е необходимо в случая. Миглички, да. Не е необходимо. Как да имате си вие разни трикове гримьорите да изглеждат миглите невероятно дълги, гъсти и извити? Да, освен изкуствените мигли. Изкуствените мигли, как го правите този номер? При нанасянето след фондютена и пудрата е хубаво да се нанесе малко повече пудра върху миглите, след което се нанася един слой спирала, малко поизсъхва, нанася се втори слой, ако необходим трети и се разрезат хубаво с четчица. Преди това може да се ползва извивач за мигли. А как да избегнем цапането, сплъстяването на мигли, слепване и наслояване? Цапането не е толкова страшно, стига да не се притесни дамата. След това може да почисти с тампонче или клечка. Без да развалим дума, да. Но като цяло
Да, трябва да внимава и практиката. Колкото повече практика, толкова по-добре ще се справя. Ива добре се справя, втренчила се в огледалото. На нея мисля, че един слой ще е достатъчен. Все пак Абсолютно, да. тя е млада, не е необходимо кой знае колко тежък грим. И какво остана след това? Устните и ружа, това ли? Да добавим малко цвят към нашата картина. Очите са добре направени. Така, има ли... Справи се много добре. Да, браво. Наистина, аз поне не виждам разлика. За червило или гланц да изберем какъв нюанс, как да оцелим най-точният цвят за нас. Хубаво е при такъв вид опушен грим, когато акцент е върху очите, червилото да е само гланц или блясък. Особено за младите хора, едва ли червилото е подходящо. За дамите в по-зряла възраст, вече според предпочитанието, могат да сложат любимия си цвят. Контрастен тон от грима на очите или пък в подобен? Контрастен силно казано. Не може да сложим в бяло, но да кажем, може да е червено или в кораловата гама, която наистина любимия ми цвят. В случая ще сложим в кораловата гама. Да. Хайде, че ни притиска финала. Остана съвсем малко финални щрихи. Сега за ружа искам да се усмихнеш и да сложиш само върху връхчето на скулите си с леки кръгообразни движения и на другите също. Това ли е техниката? Аз си мислех, че трябва да застанем като рибки, за да си нанесем ружа както трябва. Не, рибките са в момента, в който правим, когато контурираме лицето. Тогава е хубаво линията да започва под скулата. Ето това беше важно, казахме го, но наистина времето ни изтече. Остана само да си сложиш гланца, ще си го сложиш след това. Изглеждаш прекрасно, мисля, че ще се справяш и сама с грима. Благодаря ти много, Анжел, за ценните съвети, които ни даде. Благодаря за поканата. Останете с нас и след рекламите.